Демокрация е когато този, който ти си решил да избереш, решава дали ти имаш право на избор. Стига, бе! Или казано по друг начин, всеки български гражданин може да предизвика референдум, ако събере 400 000 подписа. Или се качи по джапанки на Еверест. Обаче ти все пак събираш 400 000 подписа, отиваш в Народното събрание и казваш: господа, аз събрах 400 000 подписа, моля да предизвикаме референдум, защото така е по закон. И те ти казват: ама нямаше смисъл, то ние сега ще гласуваме този референдум да отпадне като цяло, така че благодариме ти. Или все едно пътуваме ние на Титаник и изведнъж част от пасажирите разбират, че се блъскаме в айсберг. Отиваме при капитана и казваме: капитане, трябва да променим курса, защото ще се блъснем в айсберг. Капитана каза: не може, защото така е по закон. Или ако не съберете 400 000 подписа. Но, капитане, то няма толкова пасажери на кораба. Повечето от хората спят в момента по каютите, а някои дори смятат, че пътуват на друг кораб в Егейско море. Не може нищо да направим, казва капитана. Просто такъв е закона. Добре, и ние тръгваме, събираме 400 000 подписа, събуждаме хората в каютите, плуваме под вода до други кораби. Слагаме подписите в банските, отиваме при капитана, измръзнали с сини устни и казваме: капитана, ето събрахме 400 000 подписа, моля ви, просто обърнете курса, за да не се блъснем в айсберга. И капитана казва: нямаше смисъл да си правите труда, защото такъв е закона и ние няма как да го променим. Демокрация.